Гоша, фащай! Дръж пулта, фаниш пулта горе. Другата, фаниш пулта. Дърпай. Нави, лекичко нави. Вътре ли? Да. Атка, ще надолу. Върти. Лекичко, Атка. Мой да отишъл към моята. Вътре ли? Вътре, да? Сега това чупен крак. Сега кой ще взима кефа? Спира ми да фащам. Дръж го, само го дръж. Той ще излезе, няма къде го. Да не е при мен, бе, ето тук. Ето го. Два са, бе. Откачи ли са? Това е твоя, трябва да е, твоя. Чакай. Твоя, чакай да знам. Вай. Виж как се изстреля, ма. Вие да не сте фанали двата шара на един път. Чакай, ма, кой ще го докара? Бахме, това е голямо. Той сега се измери. Сега ще кажа. Хубаво ли съм го дупнал? Другото дърпа. Сега ще оправя още. Дигни само, Гоша. Дигни само горе. Хубаво съм го дупнал. Тя си е горе, бе. Да я дигнеш, виж къде е горе, върха. Не, на другото. Там служи и пръчките мести там, където е кордата. Аз ще оправя. Фъни пръчката, цялата. И я служи от една страна. Там, така. Навий се леко. Дай. Много отпуска, бе. Дай я върти. Аз сега ще го видя, бе. Чакай. Не. Той е вътре, май. Не. Чакай. Още. Това е към кило и нещо.